че преди да започнем служенията си, всеки четвъртък каня да има хора доброволно, който има желание и призив от Бога да ходатайствате на нашите, преди нашата служба в четвъртък, значи службата започва в 20 часа българско време от 17:30, да се събирате в Юстрима, чата и да се молите заедно за богослужението. Освен това ви казах, че служението се нуждае също от хора, които доброволно да имат желание да служат, да работят. Ако имате способности, ако имате желание да служите, свържете се с нас. Ние ще видим, ще се молим, ще видим според способностите и според нуждите какво можете да служите на Бога. Бог иска всеки да принася плод. Исус Христос каза: молете се за работници, тъй като жетвата е изобилна, работниците са малко, има нужда от работници. Освен това, по скайп вече започнахме да правим обикновено съботен или неделен ден вечерта служба на различни места в страната. За сега от една година правим в Хасково всеки месец служба, молитва за болни и Господ върши чудеса. Както казах, освобождения стават. Сега на последната служба имаше удължена ръка, удължен крак. Вече за трети път се случват такива неща на тези служби за удължаване на ръце и крака. Бог действа от разстояние, изпраща Словото си, изцелява и освобождава. Другото, за което ви казах да се молиме, е във връзка с регистрацията на служението в България. Просто трябва ни подходящ човек, наистина от Бога, казах, за да се извърши тази дейност. Не искам по-човешки да го правиме. Така че нека да се молим за това нещо. И другото, за което ви казах да се молим, е свързано с изкуството. С изкуството Мими рисува, знаете, картини и така нататък. Вече във Фейсбук сме разположили неща. Така че можете да ги гледате и да показвате и на други. Става въпрос за рисуване, живопис, за евентуално за портрети, за курсове и така нататък, които можем по някакъв начин да даваме. Аз също съм художник, между другото, много хора не го знаят това. Завършил съм художествена гимназия, както и да е. Така че ние също искаме да можем да се трудиме и в тези области. Така, Бог да ви благослови всички. Благодаря ви за вашето внимание. И пишете ни, като има нещо, пишете ни, свързвайте се с нас. Казах ви, че Бог ще върши неща, чудеса и велики дела ще върши чрез малки хора и чрез малки групи. Бог ще върши велики дела чрез малки хора и малки групи, които аз ги наричам учебни групи на този момент. Също така имам една молба към вас. Това предаване, което ние имаме, споделяйте го с други хора, споделяйте го в Facebook, споделяйте го с имейл, споделяйте го в Skype, вземете линка, където можете, споделете на хора, защото има хора, които наистина се нуждаят. Нуждаят се от Бога, нуждаят се от Словото, нуждаят се от молитва. Така че споделяйте за нашето предаване, което правим всеки четвъртък, и канете хора. И нека Бог да ви благославя изобилно